аз съм Борис Иванов от Селски спор. С нас се свърза вашата съседка, Сийка, която твърди, че и крадете кокошките през нощта. Това вярно ли е? Това не е вярно, тази жена лъже. Тя не е добре с Как да не? Как да не е вярно? Помниш ли, когато те видях от двора ми с нощи, а? Как да не е вярно? Как? Господине, тази жена са искали да я вкарат в улицата, понеже е стара. Това не е вярно, господине. Въобще не го слушайте то. То, знаете ли, то пияница прибива жена си, всека вечер прибива жена си. Ете то. Както го гледате. Дори в момента е пиян, но усещате ли? Госпожа, аз алкохол не употребявам от доста години. Това е лъжа. Оня ден го видях да пие. Прибива децата си от бой, господине, прибива децата си. Кога, ма? Ти видя ли, мама? Видя ли, мама? Видяхте. Петка може да потвърди. О, да, Пенка, да Коя? стата. Пенка, моята съседка. Пенка. Съседка, добре. моята приятелка. Добре. Може да потвърди. Твоята Може да потвърди. Бе! Моля, господине, моля, без цинизми. Няма цинизм. Ние сме в национален ефир. Няма цинизм тук. Как и вервате на то? То не е добре с главата. Уху! А къва му отидел вече. Какво ще кажете, господин? Кво, ма, свиньо? Ти да мълчиш. Карчо, да мълчиш ти. Аз да кажа, че си била проститутка. Кога бе? Кога си ме видел бе? Кога бе? Кога бе, пияницо? Кога бе? Кача се на хората количе. Леле! Отива в гората да Леле! си тях. Кога? Кога? Кога си ме видел? Кога си ме видел? Кога си ме видел? Кога ме? Хората Кои сте са тия видели. хора? Кои има? Хората сте видели как се качиш ти уж горе в гората. Ко правиш там? Маслини ли береш? Малини ли береш? Слушай сега какво ще ти кажа. Аз с теб повече няма се занимавам. Искам си пилитата. Разбираш ли? Пилита от мен нема. Нема да... Значи ще взема един кривак и ще те почвам тук. Пилитата си искам. Господине, моля ви се, кажете нещо вие. Слушай, какво ще ти кажа сега? Моля, хора, не се бийте. Ма то не, аз ви казвам в момента, господине, той е пиян. В момента пиян. И нарича мене протестутка. Ми така си, ма, ко правиш с мъжете горе в гората? Малини ли береш? Ко правиш? А ти какво правиш с жена си, бе? По цяла нощ пъшкат, викат. Господине, питайте го. Айде. Това вярно ли е, господин? Значи Пъшкате? Това вярно ли Тази е? жена не е добре с главата. Тази жена трябваше да я вземат още миналата година, защото е стара. Стара ми е! Чехлата ми е стара. Аха! Кой би ти е казал? Господине, в момента то човек, аз ви казвам, че е пиян в момента. Вие не усещате ли, когато един човек е пиян? Когато не усещаш един човек, кога е пиян? Не се смей, искам си пилитата. Викнах телевизора, тук пилитата. Отивай, ма! Къде да отидем да се лекувам? Къде бе? Ту бе, колко години съм те хранила бе, колко бе? Колко години бе, колко бе? Изпокрадна ми парите, къщата ми изпокрадна. Изпокрадна ми, не да говоря пред хората, няма да говориш. Ще излагам пред цял свят. Ти си се излагал, децата ти си. Децата, не ми говори Децата. Не се смей, маймун такъв. Не се смей. Не, тази жена не е добре. Не ми е добре, че те фани и ще те тръскам тук, ще те тръскам. Не, моля ви, хора. Не се смей. Без... Господине, искам си пилитата. Моля, хора. Камерата вижте как се смее, как се смее. Моля. Ще го прибие то. Моля, хора. Госпожо, ако обичате, госпожо. Тази, ще те смачкам, Не, хора. Айде, чакай сега поне да взем кривак. Сега да взем кривак. Моля ви, не дейте, госпожо. Аз ви казвам, че този човек, ако не ми върне пилитата... Това е брутално. Ако не ми върне пилитата, аз ще го правя на лютика. На лютика сега ще... Лютика, главата ти ще правиш. Взимам дървото. Главата го лютика. Марш, изчезни. Ту бе, толкова. Ети стата да ти... Марш тук. Господине, значи, аз няма повече си дигам кръвното с то маймун черен. Марш тук. Ти си маймун черен. Маймун. Марш тук, ма как се облекла.
всички Моля ви, погледни. в национален ефир сме. Погледнете ги, вижте как се облекла. Така и си на магистралата и си изкара парите. Аз как се обличам, ти няма да ми казваш. Аз си изкарам прехраната с Ти труд. няма да ми казваш. Няма да ми казваш аз какво да правя. Как да се обличам? Аз си изкарам парите с труд. С труд, с С труд. Горе, у гората, какво правиш там? Какво? Мали ни береш? Ете, пари си изкарам, аз лично пари си изкарам. Точно така си ги изкараш. Сега ще го прибия това. Ще те бия, бе. Моля ви. В ефир сме, Господине, кажете на то маймун, аз искам пилитата. Искаш Пилитата искам, иначе ще викам милиция. е стара и търси Ще секс викам от милиция. по-млади мъже. Ще викам... Добре, Няма да... моля ви. Ще викна. Чудесно. Милиция. Чудесно. Полиция ще викна. Чудесно. В следващият епизод ще разберем какво се случва между тази госпожа и между този господин. Това бях аз, Борис Иванов от Селски спор. Камелия от един клип.